Здравейте хора, ако става, аз съм Борко и сега ще играем на битка на Company of Heroes 1. Така, пускаме, ще играем срещу ботове, аз ще играя от немците и германците са надма. И ще съм също един бот на Easy. Това затваряме, това също, опа не е на Easy. Така, нека избирам картата. Не. Добре, нека не. Няма да бъде тази. Ще бъде ето тази карта. Така. Ще играем с високи ресурси. Това също ще включва отново. Така. Стартираме играта и ще ги разбием те британци. Това американците, извинете, объргах се. Американците. Ганто при американците има един голям недостатък, който е много гарен тук в Company of Heroes 1. Е, че когато строиш бункери, ти трябва manpower и гориво. А това гориво, не знам защо ти трябва за да построиш бункер. Това е просто безумно глупаво. В смисъл, горивото тук се извлича много трудно. И ти трябва за танкове и за сгради. Така че не е много направено, но това е може би единствения недостатък, който не харесвам. Така. Почваме с инженерите. Така. Ще построим барака и правим още инженери и след това дигаме левел. Така, нека гледаме тактикал мапа. Първо ще почнем да завземаме ето тези точки. Ще минем, трябва да мина по средата, ето така. За да мога да си оправя територията както трябва. Така. Ще се развием на, може би, не знам. Не. Ще се развием на терор. Първо ще започна с Зил. Така. Почваме от тук. Да вземам първо, ще да взема ето нефтената компания. Както казах вече, нефтените компании, в смисъл нефтените точки, които са за нефт, са доста важни за изцяло за играта. Както виждате тук, ето го горивото, т.е. нефта, това са амунициите и това е manpower, който ви трябва да правите обикновени войници и също изисква за всички неща от играта, за да се строите, за да ги спавните, изисква manpower. Така, сега дигам базата и вече можем да строим други бараки, откъде ще излезем, откъде ще изкараме, извинете, пардон, ще изкараме противовъздушни оръдия и противотанкови оръдия. Също така и камиони за пренасене на войниците. Така. Задължително след всяка точка, която сте завладели, трябва да сложите ето това пост, който повдига извличането на ресурса от самата точка. Например, ако ресурса извличате, ако ресурс от тази нефтена точка извличате плюс 3, след като сложите поста извличате плюс 8 или плюс 10. В зависимост от точката. Не знам. Така. Продължаваме надолу към ето тази точка, защото също трябва да я завладеем. Пращам инженери, още ще направя. Пращам тези. Нямам достатъчно грубо все още. Пращам тези ето тук за амуниции, не знам дали ще стигнат бързо. Така. Ето още ни инженери се спалнаха. Така. Добре. Така, ето, значи тези инженери ще ги пратим тук.
защото този manpower също е изключително важен. Амунициите са може би нещо, което не е толкова необходимо за играта. Също така, ако сте на много далечна територия, сте заваляли далечна точка, за да построите поста, който ви увеличава извлечението на ресурса от тази точка, трябва да сте се свързали с друга територия, която е свързана с главната ви база. Така че това е също друго нещо, което губи време, но така е направено. Така. Охо, явно все още не можем. Трябва да заведем ето тук точката. Явно. Добре. Тъй. Тук ще сложим още едно. Добре. Тук тези. Добре. Така вече можем да построим Не, все още не можем, съжалявам. Ще построим едни в Болкс Гренадиерс. Това са обикновените войници, които са повече на брой, не са двама инженери, които могат да строят всичко. Тези просто атакуват, бият се, също могат да завладяват точки и слагат постове, но са като обикновени войници. Така, добре, вече може да сложим един пост ето тук. Така. Ето излязоха, ето ги войниците. Можем да ги оборудваме с MP40, който е шмайзер, но изисква 50 амуниции, които ще ми трябват за по-нататък, затова сега няма да ги оборудвам, аз ще ги пратя на фронтовата линия ето тук. Така, това също трябва да заведем, това е важна част. Ще дигнем Inspired Assault, което повишава духа на войниците по време на битка, като го задействате. Ето, повишава духа на войниците и изисква 50 амуниции. Така. Сега ще построим едни бараки точно тук. Не. Ще ги построим ето тук може. Да. Ще построим тук. Като как се справя, добре, тук сложим още един. Обаче Observation Post, постовете, които подигат така, изискват 200 manpower, което е доста гадничко. Защото гадно. Сега ще завалим това тук. И ето. Стойте по-бързо, бе. Имаме някъде инженери за експлоатация. Ето тук. Добре. Така, слагаме още един инженерен пост на нефтената компания, защото тя е важна. Така, ето както виждате, можем да правим Half Track, който ви пренася войниците, а може да го апгрейдваме, както да сложим допълнителна броня към него, което премахва превозването на войниците и не може да превозва войниците. Също така можем да сложим и допълнително уръдие, което също премахва превозването на войниците. Така, това е антитанк уръдието. Тези са за гранати, а тези за помп. Така. По-нататък ще сложим и това, което ви апгрейдва. Тези малки танкчета са всъщност много опасни, които са. Но сега няма да спамвам едно, защото е скъпо. Това също трябва да се завади. Странно. Така. Ще сложим още едно тук за повече manpower. Така. Тук също още едно ще сложим. Така. Добре. Тук също ще сложим едно. Така. Ето вече може да видите вражеската територия, която е тук. И сега ще трябва да разгледаме.
Най-много ме дразнят снайперистите, защото са много подли и гадни и могат много лесно да ви сбият трупата от войници. Ето вече имаме кръстосен огън от една. Ще хвърлям една граната, а не, това е ракета, RPG. Бум. Така. О, не, оттеглям, защото има картечница. Така. Хайде бе! Германци смотаняри бе! Господи! Виж, мане, виж колко са зли. Хайде бе! Те. Така. Айде по-бързо. Тук. Оставаме в тази сграда и пазваме. Не, тази не. Ще ги изкараме и рода да гаш. Да са по-близо. И слагаме един бункер ето тук. Така. Firestorm. Така. Ще направим един half track, който нека вгледнем базата, още нещо също, което изисква гориво, но не чак толкова. Ще направим две джипчета, които са доста силни. Всъщност много хора ги подценяват, мисля, че са слаби, но те са си достойни и силни джипчета. Няма manpower. Manpower. Добре, ето го в ръка. Сега ще принесем. Ще го оставя ето тук. Сега ще вземат тия. В момента нападат. Как може да видите. Ще изкарам от там. Сложим една ограда тук. Така, добре. Ами вече сме в друго ниво и след малко ще справим танк. И ще да отворя тук. Така. Тези джипчета са доста силни. Ще ги произведат през фронтовата линия, за да мога да победят наши компания. Не умраха ми инженери, това. Войници. Нищо сега ще ги пресечна тук. Записвам. Не се нападам. Сега ще ги погоним и ще завезем точка. Така. Малко му имат такова. Връщайте се, бе. Записвам, че кажу.